Орешко, хем се бяхте на власт. Защо не ме пусна? Как така ще напусна? За тази власт ние сме свободни. Дали сме с хиляди хора жертви. Как така ще напусна? Ние трябваше да преживеем и това, което стана. И аз ви казах, тежко го преживяхме. А можехме ли да не го преживим? Не можехме. Защо? Защото вие не знаете каква обстановка беше създал.